Здравейте, пичове! Днес ще правим анбоксинг на познайте какво. Дайва 12 нишко оплетено влакно. Ето ни тук отново с Асен. Ще махна след малко смешната шапка. Сега ще разгледаме ей това влакно. Ще го дам на Асен да го презентира, да видим какво ще има вътре в кутията и с какво се различава 4 нишковото и 8 нишковото. И най-вече колко пари струва и дали си заслужава. Новото 12 нишково влакно на Дайва. Да, го видим това чудо. 600 метрова ролка. Уха, 600 метра. Смятай, я. 600 метра ролка. Като стикерчето не е много впечатляващо, нали, на ролката, но да видим поне влакното. Как е на усещане? Влакното на пръв поглед е мекичко и усещането му е като на монофил. Ето, купринено, да, действително да, хубаво. Почти като на монофил, изглежда доста добре. Тънък диаметър. Общо взето като се едно 8 нишков егинг на усещане, нещо такова, 8 нишков егинг на усещане. И се омеко куприна, нищо по-такова. Да го зумирам, а да вижте, напълно кръгъл диаметър. Нишките не се личат почти. Мисля, аз не ги виждам, де. Не знам. А, нишките не се виждат. Все едно изцяло кръгло. Така, до тук на пипане. Ще го видим и на тест как е. След времето ще покажа, обаче да видим сега пък каква му е цената на това чудо. Еми дано да си оправдае цената, въпросната ролка струва 500 лева. 500 лева за влакно ли, бе, момче? Метра струва 500 лева. Полевче на метър. Общо взето, малко по-малко полевче. Пичове, внимайте как късате 10 метра, 10 лева. Ако късате 20 метра, всяка брада ще ви струва по 20-30 лева. Така че преценете сами дали си заслужава това влакно. Ужас. Това май за сега е само за турбо утра газари, които могат да си позволят да си късат по левче на метър. Левче метър, скъпичко. Тоест, ако си взема 20 см за повод, ако си ползвам възела с 20 см, 20 инки отиват. Точно така. А това в по-малки метражи е още по-скъпо. Еми да, това е възможно най-евтиния вариант. Иначе... Ултра волюм вайбър плюс си ево силикон, някакъв силикон, който действително да усеща се като монофил, но все пак 600 лева за влакно, момчета. 500, да не слагаме на ценка. 500 дори и с отстъпка от 10. Лично за мен по никакъв начин не си заслужава толкова много пари, не съм го тествал, обаче все пак това са 500 лева за 600 метра. Доста скъпичко. Не знам колко се върза, по 100 лева на 100 метра. Сериозна сума за влакно. Те първа ще влизат още 12 нишкови и ще изчакаме да паднат цените и тогава може би ще пробваме. Не знам каква е разликата, де. Може и да си заслужава. Те първа ще се види. Ако има някой, който го е тествал или знае, ударете по едно коментарче долу. Ако искате да гледате още такива работи, абонирайте се и ударете по един лайк.